Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на Карис Мод, където ще играем криница с Бай Монстъра. А преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Напомням ви, че в понеделник съм нажила в 16:00, така че ако желаете, може да дойдете. Линк към него ще откриете най-горе в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Оле, тук е цялата мафия в този сървър. Значи виждам Тръмп, виждам Майкъл от GTA и другите не мога да ги разпознаят. А това... А Терминатора ли? Не знам. И тия хора играят покер. Искаш да свирка? Такива ли услуги предлагаш? Не, разбира се. Какво направи бе, изрод? Е така става, като се опитам да свирна. Не можеш. Не мога, дори не знам как да си сложа устата. Чакай, че ми е смешно. Наплюх си монитора от толкова. Ама... Ти пърдиш бе, брат! Ама не мога, как си слагаш езика? Не си слагам езика, не свиря с език. Ами? Сусни само. Аз език не мога да свиря. Искам да свиркам с устата. Това е една от мечтите ми. Една от 7-те ми мечти. О! Аз се крия! Така! О, почнахме ли? Аз да. Гоня. Оле, не. Добре, станах нещо. Чекай, бац. Имам съвсем малко време. Къде мога да се скрия, бе? Та факт, то някъде да се скрия. Ай, каква е тази карта, бе? Гледа хората къде се крият, има много места. Чакай. О, хубаво оръжие. Добре. Застанах да не казвам къде. На много, много очевидно място съм. И за жалост не знам дали има как да се влезе в тази сграда. И малко съм стъкнат. О, този намери някакъв. Да не казвам къде. О! Е, това отгоре! Дали мога да го взема? Ако тия хора се разкарат, може и да се опитам. Ай, някакъв. Монстър е! Човек се скенче. Добре. Кое това бе? Това ли витира про... О, ма гъ. Изгубих кенчето, човек. Паднах! Демит! Сигурно е продължил напред. Ето го! Абе, можех ли да дигам със себе? Май да. Има някакъв до мен! Разкари се! Монстър, ти ли си отвън? Да. Ти ли стреляш? Не, в момента не стреля. А, добре. Исках да взема едно нещо, обаче това се срина да му се не види. Стана Анди Булморков. А, виждам един! Това ли си ти? Дуахрито! Да, Дуахрито съм. Не, зад пред нея съм. Стой! Шшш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 шšš Олеле! Ти ли си това? Не си ти. Добре, този е опасен. Този е опасен тип. Малко ми е трудно да разбера къде има хора. А! Нищо не виждам! Аааа! Захра! Ай, то... смърт! Брат ми умря! Брат ми умря! Точно пред мен! Той е скалашник! Въй маяк, тука са много хора! Ще умра. Ще умра. Монстре! Всички сте тук! Всички сте тук! Разкарай ги, моля ти се! Ще ти дам каквото искаш, разкарай ги! Стана ми съвсем малко амуниции, между другото, знаеш колко да се стреля. Кака се храме за видя! Не! Леди! Айде, плясахте със мелето! И ще те смачкам! О, виждам, че... Умирате! Умирате, Сави, гръмнах всичките! Фак! Опа. Моля те, смили се! О, той убих ли го? Не. Охо. Анимациите са много яки обаче, харесват ми. Намерих си нещо готино, предполагам, че не се виждам. Има ли търт пърса? Стрелянето е брутално, човек! Леле, на всяко убийство малко... ти дава... Малко е презамъглено. Мога да го... Не, топ е. Умри, бе! Плътна! Това ти ли си, бе? Не съм аз. What? Това ми го уби! Как така, бе? Трябва да свикна на стрелянето. Пусна ме някъде отвън. Тука не съм бил никога. Мога да бъда кола, мога да бъда такава количка. Я! Брат... Може да бъдеш и труп. Нали се сещаш?
Тук има кенче. Кенче. Добре, кенче съм. 4, 3, 2, 1. Бай монстър убива някой. Кой не си е намерил място, а? Кой не си е намерил? Чакай, че ме пусна точно до един човек. Буквално му се забих краката. Монстър е, ти ли си отвън? До едни влакове. Това нещо мръдна. What the... What the fuck? Чай, че... Намерих гост под място! Може да не ме видите никога! Афака, човек. Човек, аз намерих толкова скришно място, ама те всички умряха! Защо си толкова слаби, бе, хора? Останаха двама, само аз и още един. Мене, ако някой не ме докладва, няма как да ме намери, повярвай. Опа, здравейте! Ако здравствуйте! Да. Дали? Този път се сервирах много добре. Виждам двама човека. Двама. Дали викира, брат? И ще тръгнат към... Не. Добре, монстър, искаш и малка подсказка. Много ясно. Влак. А, виждам те случайно. Добре, от тук мога ли да те видя по принцип? Сам това искам да знам. Не, оттам не можеш да ме видиш. Опа, подскочих. Я пак подскочи. Опа, подскочих. Я пак подскочи. Е, много си нагъл пък ти! Знам на къде си, начи. То се трябва да покопа по някаква причина. Нещо стреля тук. Някакъв ме разтъпи! Някакъв ме разтъпи! Стой малко. Оглеждам се. Оглеждаш се. Да, мисля да се размърдам от тука. Въпреки, че ми харесва мястото. Оле-ле, един се взриви! Той го видях! Ей, монстър, стой! Спри! Върни се назад! А, искаш да видя експлозията ли? Чакай! Три си до влака точно! Не. А, добре, значи това е бил някакъв друг. Случайно се е върнал. Последен жокер искам. Скочих 100 пъти, казах! Влак! Първа класа! Не, друг жак. Друг жак. Жак. Друг влак. Джак. Какъв друг влак? А това беше ли нямаше? Ох, изкарах се къл, помислих, че ме страш. Аре, брат, скачам! А, виждам някой! Стой! Монстре! Стой! Монстър! Аре, не ми губи времето ми. Ти ли си до едни червени такива цистерни? Не. Отиди до червените цистерни. Отиди до червените цистерни. То е една, бе. А, да! А, върни се назад! Виждам те, лека. Не, вече не те виждам, изгубих те. Добре, чувам вече много хора около себе си. А, тия тръгнаха нататъка. Това е моят. Чи бе? Перфектен шанс да избягам. Какво си? Не, това не е перфектният шанс да избягам. Се скрия тука. 10 секунди. Печеля го. Чипа, си не как се премести. Къде си? Не. Нещо оцеля. Едно. Жив съм. Жив съм. Къде си? Айде. Уху! Къде си навря? През цялото време почти си стоях, седнал на първа класа вътре във влак. Никой не влезе, абсолютно никой. Аз не знам как да вляза, аз се опитам да намеря как. Има толкова голяма врата, ти буквално до стълбата беше. Айде, монстър е рип. Така, търся лесни хора за убиване, това го бъгнах. Що не каза, че си ти, бе? Айде, аз знам, че това си ти. А, не! Таман разгадах мистерията на това как да се трансформираш в нещо. И се гътна. И ти мина пред мен точно, в този коридор реши да влезеш. Еми, откъде да знам, че тук има някой? А! Той бе! А, убих го така! Нещо мръдна! Тук нещо мръдна друго! А! Виждам го! Дзак! Стой! Опа! Въй! Как изригна! Това не мога да го мръдна... Бутаме всички бутилки. О, баранче, искам да го изям. Тук няма нищо.
Вестник. А. Мизерник малък. Кривак. Хайде! Рип. Изи. Колко кила направих? А, риба. О, какви сомове само. Красота. А, той не мърда. Мале къде го пратих. А, какво стана бе? А, преместиха ме. Така, спавнаме на място, което нямам идея къде е. What? Брат, спавнаме на заключено място, моля. Не, няма да съм тук, Влак, влак, бързо. Така, влака. Идвам при влака, идвам във влака, Васе. Добре, влеза влака. Фак, няма да мога. Ще вляза се малко, като се освободи малко терена. Аре бе, човек. Не мога. Къде си? Ще ме видят. Под влака. Под кой влак? Някой от влаковете. Не знам, от грешния. Той, който не се влиза. А, влиза се, просто има определен. Добре, чакай, Значи аз съм под. Под какъв? От коя страна ти го кажа? От където. Както пристигат влаковете или както ги виждаш ти, като отиваш на гарата? Виждаш един часовник. Нали двата влака гледат напред. Така. По влаковете съм в левия влак. Под левия влак, по-скоро. Като гледаш назад и виждаш оня. Кажи го, светофар ли там каквото е? Аз съм под скапания влак, не виждам според тебе. Добре, слушай сам. На едната страна ти е... Съм убил някак се пред един човек. Така. От едната... Кой влак си? Кажи ми кой двата влака да се качи зад те. Зависи от къде гледаш. Ако е към гарата, е на отдясния. Ако е... Към предниците на влака. Представи си, че лицата са ни предниците на влака. Гледат към гарата. Ляво или дясно? Дясно, горе, вътре в него. Добре, влизам. Не те виждам. Излязах пред един точно. Къде си? Под влака ли си още? Така е, качвам се. Влязах вътре съм. Къде си? Ето те, за те! Къде беше? Ние така заставам в това. Оле, спрет ли си? Веднага. Няма. Виж, ела отдолу. Къде? Ай, хом. Се набри, виж. Къде си, бе? Долу съм, под седалката. А, отсреща ли си? Я скочи. Подкая седалка си. Ай, ето те. Ето тук, бе. Гели колко е смешно. Дзънг. Айде да излизаме. Чакай, стой. След една минута. А! Чакай, това бомбардира всичко, аз оставам малко вътре. Той няма повече бомби. Знаеш какво ще гледам района? Той е там, си брал лайката. Добре, монстър, той умря! И? Сега какво като е умрял? Излизам. Така, отляво е чист. Брат, на това му се завирях в лицето, не знам как не ме уби бавно развиващ. Изкара ми акъла. Жив ли си? Майс. Намерих нещо щупено май. Жив ли си? Монстре? Той. Махни малко бе! Човек! Вътре не влезе. Виждам те теб. Къде си бе? Отвънка на влака. А, има ли човек? Виж ме, виж ме на хора отзад. Кой вход бе? Подскачам. А, да. Отзад на влака. Отглеждам. Има ли чисто е? Ми имаше една тук супер. Паднах. Аз паднах. Качи се обратно. Върху на влака. Има един човек. Да, къде е? Мисля, че вътре във влака, не знам. Не вътре във влака, видях вътре. Ела в другия влак. Стой, ела насам. Къде си насам? Ето насам. Видях отгоре на влака. Ето го, оглежда. Монстре. Стой, двама са. Влизат във влака, не. Обратно, бягай! Ели, помислих, че умря. Много скоро. Беги, не влизай във влака, защото той е вътре другия. Монстре, бутай се в него, той не те вижда. Не, не се бутай, извади! Ще ма шляпне, бе, бак! Не, устите ме намира, бе. Стой.
Един си подскача се още във влака. Бахте тариката. Още ли те гонят, бе, монстъре? Леле, още един... О, да, чупи кутията и ме застреля през нея, буко. Не, самоубийце, на мен това ми показва. Кръщо, дед. Човек, виж го, Ричард! А! Как смееш, бе, игра? Как смееш? Това е този АФК. А, са тръгна, разбира се. Аз му се бутах търката до сега. Как синьото кенче е по-стелт от кафявото? Не знам. Моето любимо място. Десет секунди. Моля се кача. 56 години минаха. Не, не можеш. Много си много. Нисък съм. Айде, джи-джи. Къде ми го пиша, аз съм втори. Браво, виждам. Къде си? Така, излизам... Добре, знам къде има хора, така че направо тръгвам там. Хелло, господа кенчета. Това се търкана. Няма нищо. И кенче ли си? Видях един! Кенче си. Къде, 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 къде? Стой, бяга! Къде бяга? Убих го! Давай инфо, бе, бра... Е, сам бях! Мога да ти кес на кива случайно. Защо не мога да търся? Нищо не мога да... Тук има някой! Тук има някой. Как кажеш, тука ми приушава. Убих го! Мизерник! Къде се беше качил? Не е тука. What? Ето този бус може би е влязал. Що се стреля бомбата? Тихо! Ще се бутя сила. 6 секунди, няма време. Как не е това, бе? Това е! Кое? Брат! Аз съм го оцелил! То не е пуснало! Майко мила! Къде да отида? Къде да отида? Търся място, търся място! Тро, как ти че тупо? А, има шифт! Боже, господи, не знае. Така, къде ще се скрием днес? Може би тук. Така съм труден за виждане. И виждам всичко. Окей, това е готино. Къде си? Абе, няма ли как да си отдалеча камерата? Аз съм хот дог. Аз съм пак кенче и съм зад едни зелени контейнери. И мисля след малко да отида в траванчето. Не мога да се кача на жицата както искам. Между другото, при теб идват много хора. Виждам. Не е нужно да ми го казваш. Само мога да разбера. Аз ги виждам всичките. Аз съм отгоре върху влака. Опитах се да се кача на жицата, ама не се получи. О, ме стреляше... И се отказа. Леле, един, добре, двама, това. Трима... Много хора са навън, бе, човек. Помага, не ме видя, не ме видя, не ме видя, не ме видя. Има едно място, на което никой не ходи. До сега кога ще се съберем? Стой, аз стоям на едно място, на което никой не ходи. Кажи къде е, за да дойда. В дясно. Опа. Дясно ти къде си? Аз съм вече там. Добре, кажи ми как да стигна. От трабанчето, като гледаш напред към влаковете, вдясно, най-вдясно, въгъла. Има една става, в която никой не ходи. От трабанчето ли е? Не бе, напред в дъното чак, след влаковете. Аз няма как да мина през толкова много хора, фак. Еми аз стигнах и тук сега си правя парти. Хот дог. Хот дог в ръчна количка. Идва човек! Идва човек! Мамка му! Майната му! Май му избягах. Ще го изчакам да се тръгне. Тръгна си! Чисто е монстър, ела за парти. Обърнал ми ли ръчната количка? Мизерник. Идвам, чай ще си да ти. Там има човек да знаеш на входа. Тан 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 тан. Монстъра. Монстъра. Не мога да ми на... Ето те! Ето те! Здравей! Оу! Що стана тук? Аре да направим такова. Лего! Скочи върху. Майка, ти спърна. Брат, ти ми бъгваш камерата брутално. Ох бе, сплескаме. Стой. Ще стана бутилка. Да, да знаеш, не си подозрителен. Дай да заобградим, бе, я ги бутай.
Там как няма са. Ай, как бутилка счупи такова нещо, бе, брат? Що стана ръчна количка? Ти нормален ли си? Виж. Може да ще умреш? Ама, не мина. Не можеш. Не мога да изляза тук. Дебел си, проклеци. Брат, развали оградата. Мести. Ай, камерата как бъде. Аз си отидах тук някъде да се скрия. Аз ще си направя ограда, не ме интересува. Аз ще преместя. Много добре закрит. Монстъре, трябваше ми помогнеш да преместя големия контейнер. Брат, сам не мога. Нямам силата. Бац се. Ела тук при мене в другата стайчка. Къде си? Намери ме. А, отзад зад кашона ли? Не. Ами, отгоре. А! Стой бе! Ева на... не знам. Обърнах го! Монстъре, стой! Помогни ми! Виж! Ела да се обградим! Бързо! Монстър, ела! Бързо бе, човек! Ела! Помогни да се обградим! Бутай! Ето ме! Бутай! Давай! Ма чакай да разбирам, не виждам нищо. Аз съм много широк. Тобе, бутай, ще имате купчета, блокчета. What the fuck? Това работи! Давай. Да, ма какъв е смисъл? Да затворим, да не мога да влязат. Ма той ще си избута пътя просто. Не, некъде. Няма да има време, готово. Айде! Чакай последното. Ти си... как очакваш да го избуташ като си? Мох, ние не успях. Е, няма що. И сега не мога да се кача. А ти знаеш, че тук отгоре има стълба. Я гледай. What? Аз си тръгвам. Аз тук ще карам количка, виж, ще карам количка. Кари си количка. Тя. Това беше най-лесният рунд в живота ми. Намери къде ще крия следващия път. Той влезе за теб. Да. Аз съм невидим. Аз да намерих най-бъстет място. Аре, умрях. Просто трябва да взема. Честито, умрях. Yes. Как не съм. Жив съм, скрих се. Yes. Айде, то се самоуби даже. Айде. GG, easy. Оп, GG. Ей, то път, аз съм най-движещия се. Сървърът, на който попаднахме, беше изключително добре направен и съм много доволен от това, което се получи. Надявам се и вие, ако е така, искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, да се абонирате и, разбира се, да оставите по един коментар с мнение какво желаете да подобря или какво желаете да играя следващия път в Гарис Мод. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път.